Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продуктото ZOMBG. И тази вечер от 22.00 сме на живо в Twitch, а линк към профилът ми там може да открите долу в описанието. А сега, приятно гледане! Я ми кажи къде е, в кой сервер да вляза. Васе. Да? В кое лоби си ти? Трябва да направим нещо от анимация. Брат, нямам никакви идеи. Ще направя една тотална глупост. Човек, това е най-голямата простотия, която мога да направя някога. Но ще я направя. Какво правиш? Поне ми кажи, мога. Ами, един анимационен герой, който хората предполагам знаят. Бъкс Бъни? Не. Ей, мале, можех него да направя. Да не правиш Дафи заради моя стар билд. Кой? Дафи Дъгбе, нали от... Не. Аз не мога да му издокарам кривата кратуна на това нещо. А, всеки с проблемите си, аз имам много по-важни проблеми. Уи, чакай, малек! Никога няма да го откарах, чак! Никога няма да го билдна. Ти нямам, аз дали ще го билдна? Ти какво си мислиш, че ще успея ли? Ми аз няма да успея. Така. Оплакваш се твърде много. Добре, сега ми трябва синичко. Хора, може би вече се досещате кой правя, след като го бъде съм в синьо. Това е един нов откачен герой, на който аз скоро правих шатаут. Не си го измислям. От Cartoon Network е. Това е единственото нещо... Нали правиш на това? На кое? На гъмбъл, нали? Да, точно на него. Точно него правя. Поне се опитвам. Човек, аз дори не съм го гледал, в смисъл от само един епизод, може би то не до края, пък... Гъмбъл в Майнкрафт. Ще ми спечели ли играта? Никога. Да видим. Ох, това стана ужасно тук обаче. Чайте как да го направим. Ето... Така, може би. Ще бъде по-добре. Да, тези двете чертички да са така. Човек, проблема е, че той има огромни очи. Така... Бяло. Има една минута. Окей, може и да стигна. Това стана добре горе-долу. Иска ми се да мога да кажа същото за моето. Чай сега, трябва да му сложа розово. Ето така. Не, всъщност червено с розова уста. Мисля, че ще бъде по-добре. Има ли изобщо разлика? Да, има. И нещо още по-светличко за език. Какво да бъде то? По-добре не ме питай мен. Не, всъщност ето това ще му бъде езика. Сега веждите. Ето така. И ето го нашият гъмбъл. С малко деформирана глава. Майко! О, чакай, забрах да му направя ушите, бе! Той котка ли беше? Какво беше? Не знам и аз. Май котка. Чакай. Мале, няма стигна да му ги отцвета. Мале. Мале. Добре. Горе-долу, добри ушички. Не ми стига за нищо. Финиас! От Финиас и Фърб! Тук имаме... опит за Годзила! Това какво е, Мики Маус?
но не довърших. О, май верно се опитал да го направи. Това кой трябва да бъде? Къде да знам? Ясно. Нещо знам. Синьо. А, чакай го на сепията от SpongeBob. Аха! Това не му знам името. Фин беше май. Не знам, никога не съм го гледал. Кво е това, бе? Е, това вече си няма идея какво е. Педобер. Гъмбо! Верно ли е? Това твоето ли е, бе? Мале! Брат, това е тъжно. Някой даде епик! Аз дадах епик. Ай, някой друг даде епик. Това трябва да е Супер Марио ли? Не знам. Какво е това? Нещо с... Не знам... Спечелих! Найс. Аз съм на пето място само с крака. Човек, въпреки деформираното му лице, което прилича на чайник, успях да спечеля. Робот! Аре, аз ще правя робот, ти ще правиш Годзила! Айде! Давай! Ти правиш Годзила! Мък, има мека Годзила, човек. Има желязна Годзила също. Добре. Бяло желязно. Айрон. Виж аз какво взимам. Няма нищо черно и отзаде може би от дърво. Ето така. Не може ли така? Е, това не може ли? Ето с такива. Чакай, знаеш какво? Не. Ето такова. Добре, давай. Откъде почваме краката? Ето тук. Давай, ето тук. Виж къде го са. Добре. Там. Добре, колко трябва да са широки? Дай 4. Добре, 4. Ще ти направя и ногти. Или не? Направи... Ей така. Два шипа напред. Сини ногти, бяха и сини ногтите. Добре, сини ногти. Ето така, примерно. Добре. Чакай бе, ама отпред трябва са... Тук е така, добре. Ма това не е пред! Нищо! Давай. Дай друг материал сега. Вдигай нагоре. С такова? Ето така ги остави, отзади имаше такова. Дупка имаше. Окей. Сливаме ги. Прави по-тънки краката, по-тънки от нормалната Годзила. Добре, тази ще бъде значи по-слабичка. Колко нагоре? Също, ето така. Как? Ето така също, ето така. Окей. Okay. Едното е по-късо от другото, един как е по-късо от другия. Чакай. Така. Така, сега ги съединяваме тук вече. Добре, давай бързо. Съединявай, аз почвам опашката. Окей, аз ще съединявам. Аз все още се бъркам коя е предната и коя е задната част. Опа. Има много да се бъркам. Отзад има ли синьо или какво? Има ли нещо? Има не синьо, а желязно. Бяло. Добре, ще сложа айран. За да си личи, че е желязо. Чакай. Абе, тази опашка е много тънка, бе, човек. Дай да направим по-дебела. Тя е по-тънка. Нищо. От тялото трябва да излиза по-дебела, пък после надолу ще стане тъничка. Окей, okay, айде. Нали трябва да закрива задницата, иначе ще изглежда слаба. Болна, Годзила. Умираща. Болна Годзила, брат. Така, сега всички ще направят някакви роботчета, а ние с нашите Годзила ще ги разбием. Ето така мисля, че... Не, малко по-дълга опашка трябва. Да, по-дълга. Чакай. Аз опашките мога да ги извивам накрая. Ей така. Добре, изви опашките. Изви опашката. Ей така, изглежда чудесно. Дай ние вдигаме нагоре, бързо. Аз ще слагам желязото отзад, ти я вдигай. Брат, какво си направил отпреде, бе? Виж, че отпреде направил, бе. Кърти. А, това не трябваше ли да го... Опа. О, мако, бе. Съжалявам. Поправи си. Виж колко трябва да къртим сега. Айде, не се оплаквай, добавям желязото. Ето. Чакай, аз ще го направя, Ти прия нагоре, Не, аз ще... не мога нагоре, ти правиш. Дари ми се. Абе, остави аз да направя желязото отзаде. Споко, аз вече го направих. Няма какво. Трябва повече, много повече. Да, знаеш какво, добре ми се. Спокойно. Аз така ще го направя, виж. Добре. Проблемът е, че аз не знам как да я направя нагоре, човек. Брат, прави дебел човек нагоре, аз ще я довърша. Колко да му вдигам тялото на този дебел човек? Нали трябва и напред да мине? Не много, не чак толкова много. Чакай, ма ще му сложи и коремче, да знаеш. А, той има корем, по принцип, не бой се. Добре, ей това ще му бъде коремчето, чакай за... Опа, да. Така... Какво, айрон ли си взел? Да, с това, с крол може да издържи. Ето го, намери го. Добре, хора, чайте да я ошишкаме малко тази Годзилка. Знаеш какво, предлагам и корема и да бъде брониран. Брат, какво направи ти, бе? Има шипове на корема. Тихо, бе, спокойно.
Чакай сам. Взимам това. Ето. Колко така... време? 2 минути 30. Да. Ами аз мисля, че и направих добре корема. Добре, стой сега гърба да и слеем с предната част. Така, браво, монстър, ти си бог. Стига толкова нагоре. Добре, така е добре. Няма да стигнем, давай. Аз го затварям, ти прави главата. Окей. Okay. Давай, защото трябва да направим и да хвърля огън. Между другото има и джетпак. Е, брат, това е... А, също се перфектно. Прои ръцете, прои ръцете. Чакай, чакай, не трябва да го... А, запомни, ногтите от, ногтите излизат ракети. Абе, брат, ще направим от устата да излиза огън. Какви ногти? Какви... Ама и ракети трябва да излизат. Чакай. Прави... Направи бързо устата, напри устата, за да направя огъна. Бързо, абе, защото има 2 минути. Това ли е устата? Не, разбира се, че още не е готова. Бързо! Направи дупката от устата само. Добре, дупката от устата е. Къде е? Това тука. Окей. Okay. Добре, издигам се с огъня. Трябва да е червено... същия цвят като нормалната. Трябва ми и... Ура, черни очи, живо... черни очи, черни очи. Така. Не. Огън. Добре. Да видим как ще направим този пламък. Нещо подобно. Не. Още малко по-напред. Да, ето така е добре. Като ще го разширим. Ето от тук. Горе-долу. Знам как се прави огън от това, дето съм рисувал. Така че... Опа да. Мисля, че ще стане чудесно. Бързо. Опс, една минута имаме. Тъй. Отзаде малко по-безформена ще я направя. Окей. Okay. Да прилича. Така. Ми човек, аз мисля, че огъна го направих изключително добре. Ето така. Брат, това... Ръцете, ръцете, брат! Чакай, какви си ръцете? Нямаме време да ги направим, просто напри някакви пръчки. Чакай. Чакай! Човек, помогни ми! Човек, помогни ми! Удължи ги! Не, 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 пусти не това надолу, време! Пусти надолу! Не! Нищо, нищо, добре. Брат, патица и мясата. Как забравихме едно от най-важните неща, бе, обясни ми. Това е робот без ръце и не знам, без глава и крака. О, гад, как го е направил толкова грамадно, бе? Чакай, нашето е по-голямо. Това е без ръце. И той нашето не, няма. Ето го, нашият Годзила робот. Меха Годзила. Просто. Също се изглежда супер яко. Детски роботчета. Каква е тази чудесия от главата му, деца? Добре, сериозно, за 6 минути измислите това. Това е ужасно. Роботи от Марс, така ли? Марсианци. Какво е това? Това е добре, бе! Ако нашият робот не спечели, не знам. Какво е това, бе? Ужас. Добре, нашето е за сега най-добро. Но не винаги най-добрите печелят. Що за глупост? Това бих го направил, аз знам нямаш. Репорт. Ние сме на трето място и това спечели! Тия хора не са нормални! Брат, това е ненормално. Тия хора не са нормални. Хората, ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутон, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай! Бай-бай!